Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където аз и Фокса ще си направим едно предизвикателство. Който от нас има по-лоши позиции в първите три състезания, ще черпи другия дюнер. Така че кой ще яде тюнер, предстои да разберете. Ако искате още такива епизоди, не забравяйте да пръсте лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане. Значи, искаме да направим три състезания и който сте на най-добри позиции от общите три състезания, печели. Аз предлагам да играем за дюнер. За дюнер? Добре, окей. Едва има сделка. Има сделка. Искам дюнер. Така или иначе утре съм при тебе, който спечели. Дали? Е, не помниш ли? Утре си при мене. Не помниш ли? Не. О, не, защо го казах? Мамка му, колко час имаш на тази игра? Ти вече загрява, аз не съм, ама въпреки това ще ми е лесно. Айде, раз, два, три, let's go! Окей, така. Я ми сега колко. Оп. Не, че съм те е пуснала близко. Оп. Оле, майко. Леле. Мале, маше! Леле, гръмък! Той, къде лети във въздуха, бе? Как взима чекпоинтите във въздуховния пич? Ай, той читва ли, бе? Пича лети в небето и взима чекпоинтите, как? Тореро. Ооо, супер. Оп. Оп. Не, лайфгард. И аз бях с това. Не бой се. Това е нечестно. Така, на кое място си? Трето. Не е честно това. Дай слип, дай слип. Защо съм с лайфгард? Дай ми на мен слип 3, моля се. Оле. Айде. Okay, добре, поне не е чак толкова бавно, като има слип 3. Я да видим сега, откъде точно ще трябва да се минава трансформ. Леле! Леле! Може ли нещо хубаво? Ти на първо място, това е абсолютно нечестно. Не съм на първо, кой ти каза? Не съм нечестно. Айде бе, няма да ям дюде, ще откача! Какво ми даде бе? О, добре, даде ми LMB армор. Така. Аре бе! Леле, това не завива майка ти скапа на кола. Добре, че това не мога кара. Къде си бе? На някакъв остър завой, на два остри завоя. Сега влизаме на магистралата. Леле. Защо ми го даре тук? Аз съм на 15-то място. Добре, идеално си. Виждам те, ти си пред мен точно. Ах, шибана игра. Как на тоя терен ще ми даде това, бе? Така, моля се, виждам те. Няма да ти дам да ме изпревариш. Оп. Аре, моля се, игра. Ето го, трансформ, най-после. О, добре, не е толкова добре. Бъргар, ти се шегуваш. Това изглежда толкова пъвно. Ти на коя позиция си? Зад тебе. Няма да се обръщам. Чао. Той с мотор. Да, който не завива! Излетя, защото не мога кара. Не, пълно задържах спирачка. Оп, трансформ. Моля нещо хубаво. Леле, майко, какво получих? Въде, сега ще ви изям. Не, аз ви изял. Аз съм с по-хубаво. От Джестър Арар ли? Да. То се заби. Оп, двама миснаха чекпоинтите между другото. Така. Да, това е хубавото. Давай. Добре, окей. На кое място си бе, пич? Седми. Вече шести. О, не си чак толкова пред мен. А, не. Ардент, става. Моля се нещо хубаво. Ве! Отзвам я загубих! На най-дългия чекпоинт пак ми даде най-ужасното нещо. И тоя път дори няма някой, който да ми дава буст. Това е по-лошо. Сколко се движиш ти? Аз си с над 100. В километра ли? С над 150, да. Ето ако бях мили, по-зле за тебе. Аз съм със 70 мили. Опа, втория и третия са тук. Той е умря. Четвърти съм вече. Да, ми даде фейтър. Ето е, виждаш ли ме? Хело. Не те виждам. А, какво става, бе? Видях големия камион? Не.
нещо, това е уникално. Вече съм 19-ти между другото. Моля нещо хубаво. А, фурия! Фурия! Ай, тука си плаче за един мотор, човек! Тука направо си плаче така, за мотор трансформ. Оле-ле, ама той игра да си прави ебавки с мен и с тебе! Какво ти даде? Е, леле, мале, как ще се удара така? Защо точно тука не ми даде нещо хубаво? Оле-ле, боже господи! Оле-ле, боже господи! На 6-то! На кое място си? Как си още на 6-то, бе? Това ми хареса как го каза. Пети съм вече! Мале, мале! Оле, моля се нещо хубаво! Стоп, кейт! Леле! Играта просто... Тя те харесва! Аз съм нещо подобно! Играта просто те обича! Бобкат! Мене ми даде супер клан на най-отвратителния чекпоинт. И ми дава най-ужасните неща. На най-хубави на местата, където не трябва да имам най-ужасните неща. Най-добра обиколка направих тук за себе си. Ох. О, аз съм 16-ти. Моля ти за нещо хубаво, бе. Еми и аз това си виках, ама. Супер, супер. Не толкова зле тампичката. Да, да, и според тебе ще взема 10 места с нея. Е, омале чай, че се загледах в позициите на останалите. Втория и първия, между другото, са нереално напред. Окей, така. Я да видим. Дай ми нещо, яко! Пикадор. Окей. А, този става, този е хубавия. На 13-то място съм вече. Аз съм с много-много добра кола за тази права. Окей, така. Не, мамка, what? Това изчезна. 190. Не се беше появявал. Моля ти се, хубава кола, клик. Супер. Охо, добре, добре. Мене буквално ми дава някакви отвратителни неща. О, ле, чакай, че този дрифт тук го изтървах. Така, окей. Напрежението си оказа влияние. Окей, добре, осми. Какво ме настига? Ооо, убиец. Какво ти даде, какво ти даде? Някаква супер кола ми даде. Ооо, защо бе? Точно на най-гадната права, което е много добре. Мене ми даде Уинки! Уинки, тинки, уинки. Аз играя с ръчната. Аз точно взимам някое място и шанс. 10-то място, 12-то място. Така, аз съм трети вече. Ага, супер. Кефиш ли се? Яко ли ти е? Яко ми е. Да. И съм с блиста за финала. Ами я да ви ме дава блистичка, дали ще ми задържи третата позиция. Или някой с по-бързо нещо ще ме изпревари. Първите двама завършиха. Да, ужас. Четвъртия е зад мен, не знам с какво е. Оле, тук ако се бях ударил, можех да я загубя. Мене ми дава най-отвратителните неща. Наистина не може да имам чак толкова ужасен късмет. Той е просто смехотворно. Оле-ле, мале, какво ми даре? Ага, полис гресли. Дори няма ли да има нещо хуза. Добре, че съм на финиша. Айде, Джиджи, трети, let's go! Започваме много добре. Не ми трябва късмет, на теб ти трябва късмет. Така, оп. Казал си. Perfect. Само Perfect. Да ти кажа, твоето число делено на 3 пак е по-голямо от позицията ми. Мъкни! Ей! Айде да видим. Така. Тук ще има много шибане. Наистина. Оп, така. Добре. Абе, как не мина всички? Йехе, let's go! Айде, контакт! Появявай се! Призовавам те! Не! Добре, излязох най-отпред. Контакта преди забоя. Ще виж ти. Така, оп. Къде е твоя контакт, бе? Ето го. Ай, започна да си бере лайката. О, наистина сега е много зле положението. Убийте го! Убийте го, хора, вярвам във вас. Е, брат, къв е това, бе? Секси! Фьючър шок с Цебрес. Ако трябва да минавам Орес, не, и мене ме бият. Бийте го. Не ме бийте. Само не трябва да минавам през някое малко място. Оле ле майко. Оле ле майко, май ще трябва да минавам през малко място, а тира да. Няма мине. Да не минава. Айде, забраха оле, го. Оле ле майко. Забраха го. Добре, жив съм. Аз излязох. Аз излязох. Така, окей. Окей, така, добре. Айде още един. О, той май няма да мина от тука!
Той май няма да мине от тука! Минах! Не! Това е гръмна май. Точно пред колите! Май ще яде ме. Не, майка ти скапана! Хи-хи-хи, малкия яда съм. 22-ро място, кофа да умре, докато го гледа! Леле. Леле-леле, Фокса! Това е монстъра, само че нова версия. Някакво ново чудо. Махни, това ще го кътнеш. Тук тежки цензури. Аз се доближавам до първото място, дори докато той бере ядове. Мене ми даде хубава кола сега. Лектор, това е добре. Това е много добре. Така. Окей, 12-то място. Какво става тука? Не, някой ще не... Аз съм с мотор. Засече. Изкарах се къла. Така. Къде си? Втори съм. Не бе, мъкни. Няма шанс да си втори. Дилетант е много лошо. Оп. Много лошо ми даде. Аз съм 10-ти бе, майка ти скава. Ох! Защо, дилетанте? Апокалипс Брузър! Еми... Лошо за теб. Ето го и следващия трансформ. Първия и второ, първия получи бус! Един от първите получи бус. Леле, той ме прави, майка ти иска да помага! Леле, да ти умре! Да, той е. Наистина нямам думи какво направя нещастните. Оп, тук скъсявам максимално. Аз нямам какво да кажа. Скъпана игра, много тъпа игра. Никой не играйте GTA. Най-отвратителната игра, моли. Гледай го как се блъска, ей! Мизерник! Гледай го и това как ме бутна, само че ме бусна. Моля хубава кола, молете се. И аз това си викам. Давай, гледай! Гънтлет класик. Да, окей. Муцка! Добре. Не, дано те разбият. Мале, за малко щях да изпусна чекпоинта. Лето седи, мене ме удариха. Боклук! Еми, карма се вика това, Фокс. Карма. Аз затова ти пожелах успех. Това ще ми вземе слипстрим. Най-сто място. Ей, Каулер. С добре. Хубава окей, кола. Окей, той ми даде най-ужасните неща. Първия е с доста бавничка. Ако ми даде нещо бързо сега, може и да го настигна. И ако се блъснат особено, окей. Ще бъде най-добре. Аз съм 12-то място. Дава ми най-отвратителните неща. Може ли мале, нещо чакай, че то ме оплаши. Как се беше засилил към мен? Плагио! Разбираш ли, че ми даде... Каре го назадна. Даде ми бавна дълга лимузина. След това ми даде тир. Преди това пак ми беше дал тир и сега ми даде Фагио. Ох, това не е много добро. Еми аз пак ще съм трети като гледам. Да. Аз това път ще съм минимум 20. Раз, два, три! Дюнера ми донеси! Аз съм горе-долу по средата. Айде, потегляме. Мале, тия няколко човека колко бавно тръгнаха. Оп, някой се запи между другото в стената. Да, те много хора нещо... Така, оп. Не тръгнаха okay. Добре. Ей, аз се изтрълах. И се заби. Първи трансформ да видим. Моля нещо гадно ти да и на мен нещо хубаво. Моля се, не искам много. Аз съм с добро. Не е най-доброто, но... Аз съм с ZR-350. Оп, става между доста добро. Да, окей. Доволен съм за сега. Но то на мен не трябва ми да толкова... Съвце ми едно дали на мен ще имам чак толкова кои. Важно ти да имаш много лучи. Аз се надявам на виджиланти тука. Ей, то от тази страна на магистралата ле. Да, и аз малко се забих, но съм на четвърта. Оле. Добре. Ако сменяме кой, какво ти даде? Нещо не много добро. И на мене. Бор ми даде. Дай. Слипстрим. С 190. Леле, ти си километри пред мене вече. Само ако може. Човек, почти настигам Инферноса. Ние си взимаме слипстримче. Чакай, някой. Оле, колко човека ме минаха. Оле, майко!
Добре, така. А, е, това е. Това е, което исках. Аре бе, дай ми слипстрим, защо по-не дам слипстрим? С 300 съм! Айде, Гери, сега кой ще вземе първото място? Гери, какво става? С 330! Леле, майко! Теробайт! Не знаеш какво... Наистина се приключи някъде. А, ако знаеш какво получих току-що? Какво ти даде? Не искаш да знаеш, Бентен! Кажи ми. О, мене ми даде Пейлте къстъм. Добре, ти имаш толкова много сме, това е нечестно. Наистина, не съм с никак добро нещо. Да, аз изобщо, аз цялата магистрала се вдига с 115. Ой, смърт. Еми сега и аз съм с толкова горе-долу. Бързо. И на кое място си? Аз съм на 15-то. Осми съм, той се изтреса. Викса, да. Ко направи маняк? Мале, дай ми нещо. Вече... Дай ми нещо с турбо, моля ти се. Аре, кога сменяме кола, бе? А, Вигеро. Аз точно гледам във втората магистрала. Така. Еми ние вече се връщаме. Да, супер, аз сега се връщам. Моля ти се нещо хубаво, бе. 20-то място. Сталион, още по-голям бокук. Супер! Надушвам слипстрим. Надушвам смъртта от близко. Това да, аз знам, че го надушваш ти. Леле. Моля се. С 150 се движи това път. Леле, в трети съм отново. Но нямам слипстрим, така че вече не се движи 150. Ей, не можах да го взема. Мама мия! Така. Защо не си дават слипстрима, бе? Добре, сменяме кола. Пията класик. Добре, нито една добра кола не ми е дала цяла игра. Какво е това? Only Fox Things. Наистина, какво е това? Ай, дай още мъничко. Айде, де, брат, както е... Толкова висока скорост не мога разбера. Глеба, аз... Най-после го хварах. Да, аз буквално ще съм убил, казвам ти. Полицейският, той е по-добрия. Да, хубаво джипче, доста добре се кара. Ох, тия с добри коли обаче. Ако исках да отида до супермаркета, ще се кара добре, да. Не! Така, окей, сменяме кое, какво ще ми даде? Балерести. Този мотор. Вау! Еми, джиджи. Този мотор, няма как да го изпреваря. На кое място? Той се заби, втори съм. Аха, добре. Окей. Разбирам. Ама първият е мотор. На кое съм? Аз знам на кое си. Пред на фантазията, поръчвайки дюнер. Айде! Второ място! Let's go! Готов за поредната загуба. Не, пич. Ще виж. Не бе, грейт. Макни. Аз само от началото те бия. Макни. Така, аз вече съм пред теб, така че ми се част пече. Аз наистина съм доста назад обаче. Така. Ей, майна, избрахме най-хубавото това. Ама доста добра за бой. Оу. Ей, доста добра това сме избрали между другото. Така, второто място е сладко за сега. Докато ми се обърна, добре, за малко. Много бързо пък ти. Ей! Бабуните! Да, ясно се ти едната бабунка, малко по-тежко. Аз изчезнах! Майка ти. Да. Айде, трансформ! О, леле, много лош трансформ. Леле, наистина ще изтрия GTA, никога пак няма врата в тази игра след това. Взехме слимстрим. Оха, даде ми бизон. Аз? Какво значи ако дали ще се удара или не? Леле, това става три колчица. И ще ти кажа с колко се движи бизона ми. С колко? С 80. Еба ти якото. А той клавиатурата ми спира да работи! Аз мисля, че това е знак да се откажеш. Не, мах. Чакай, че тук е два взек за воя. Да. Ай, забиде! Завивам. Да, той моето не завивам.
Той клавиатурата е срещу мене, и колата е срещу мене, и късмета ми е срещу мене. Не, точно! Точно на Тоните не трябваше ми дадеш тази добра кола, бе! Ох, игра с мачка на... който нямам. Е срещу мене. Мале, сега не мога да я използвам на пълния ти потенциал. Това е безобразие. Много мразя да получа супер кола на такъв път. Даде ми рапсоди на такъв път. Виж сега, по-добре по-бавна кола, повярвай ми. Тук супер колата не можеш да я използваш. Да, тая кола е окей в момента. Аз в момента плачам. Но съм на 16-то място. Сега ще излезем и трябва да я сменя. Проблема е, че колата ми е назадна. И се върти като не виждала. Кам... Оле-ле... Ти излезе ли вече? Не, май сега ще излизаме май. Какво ще ми даде? Леле! Трети съм. Как си трети, бе? Ти си... Аз наистина ще се откажа. Буквално сървърът те харесва. Това е инсултно оправдание. Да. Да, сървърът те харесва. Боксвил! Боксвил! И сега кажи ми, сървърът не те ли обича? Добре, съчувствам ти за това. Определено за това. Последните три игри е така. Не, добре. Чак сега излизам от мястото. Не ми кажа, че сега по магистралата ще ми боксва. Леле! Леле, какво бавно нещо ми даде! Олеле, защо това ТВ бе игра, бе? Абе, оплакваш ли се? Аз съм за боксвил. Я оплаквам, защото едва ме карам с 50 и аз да, 70. 70? Вау, стигна с 70. Аз не съм виждал такива числа последните 3 игри. Мале, мале, ама това е отвратително бавно, бе. Има толкова по-добро АТВ. О, вау! Смяна! Калико GTF! Честита нова година! Не е толкова бързо. Да, но е най-бързото нещо, което съм получавал от последните 4 игри. Сети се кога да ми даде. Така. Разбираш, че за мен това е като... Дезам се едно... До сега съм карал Peugeot и съм се качил в Lamborghini Aventador. Такава е разликата. Добре. Okay. Няма, те първите нещо. Вече са на магистралата. Аха. И си взимат SimStream. Какво е това нещо, бе? Аз съм в Терминатор! Бирмингъм! Аз току-що само като... Само като... Да! Сам катастрофирах просто. Защото нещо се подведох. Аз наистина съм в най-странната кола, която съм виждал. Но не е между другото ужасно баба. Но не е и бърза, със сигурност не е бърза. Добре, окей. 12-то място. Бабунки, бабунки. Четвърти съм. Да, окей. Смяна на кола. Slam Truck. Окей, добре. Добре. Супер. Плаче ми се. На офроуд. На офроуд. На тебе ли ти се плаче? Добре, ние сме вече малко преди финиша. Така ли? Хубаво ли е на финиша? Готино ли ти е? Хубаво е. Карам с 210. Ого, радвам се. Аз точно се качвам на магистрала. Ама и сега ще ме заболи. Аз точно ще слизам от нея. Супер, супер. Готинко. Готинко, да, доста. Да, ти е забавно. Най-странното е, че този камион може би е actually най-бързо нещо, което съм карал по магистралата до сега. Ами ако има още някой чекпоинт, може да вляза отново в топ 3. Виждам се с 140. Така. 12 място, колко... Аз днес харесвам 12-то място, май. Стой. Смяна, добре. Фейлан GT, ого, на време. Пенумбричка. Нито една супер кола не ми е дал междуто. Абсолютно нито една супер кола. Това с кво е? За 4 игри. Привидя ли ми се ли е с Парагон? А не, с Пикадоре. По-бърз е от мене, май. 10-то място. Да, по-бърз е. Ей, сега ще ми вземе позицията мизерника накрая. Дано се удариш, дано. Не, няма да изпревари автобус, добре. Не! Еми GG четвърти. Оплакваш ли се? Оплакваш ли се? И така, видеото с купуването на дюнера ще може да го видите в TikTok-а ми, така че очаквайте го тези дни. Тъй като в този момент аз все още съм при него в София и няма как да кача монтажа тук. Благодаря ви, че гледахте. Ако епизода ви е харесал, пресете лайк бутона, абонирайте се за канала и оставете по един коментар. Чао-чао от мен и до утре!